Яворем не е просто онлайн магазин. Яворем е място, към което може да се обърнете, за да направим съответните изчисления за вашата осветеност и вашите нужди. Дали ще бъде индустриално хале, дали ще бъде улица в лицето на община, дали ще е офис. Ние сме тук, за да направим симулация, с която да сметнем точно необходим брой лампи, ще са ви нужни за осветяването на вашето помещение. Лампа тип камбана, която се монтира на височина не по-малко от 7-8 метра и нагоре. В зависимост от височината, мощностите се променят. Тази, която държа тук, е 100 ватова. Улична лампа, която би могла да бъде монтирана както на тръба от Фи40 до Фи60 диаметър, така би могла да бъде монтирана и на стена, независимо от това дали ще е термопанел или кабела ще преминава от задната страна. Това са така наречените линейни осветители. И имаме в различни дължини. 60 см, 1,20 м, която държа, съответно 1,50 м. Имаме опция да направим топла светлина 3000 Келвина, неутрална светлина 4000 Келвина или студена светлина 6000 Келвина. Всичките осветители, които ви показвам, са с 5 годишна гаранция. Имаме огромни складови наличности и можем да реагираме с доставка в рамките на 24 часа.